Продължаваме разговора с Менис Юсри и с Росица Петрова за тайната на добрите партньорски взаимоотношения. Участвайте и вие в разговора на прекия ни телефон 975 25 55 или във Фейсбук на Откровено. Менис, да продължим до там, до където стигнахме преди рекламите. Let's continue where we started from. Okay. So each one in a relationship, each partner Значи всеки партньор във връзката has things that are very high in their value systems има много високи ценности and things are very low in value systems. и някои много ниски ценности. And they may have the opposite in the other partner. И те могат да имат обратното в партньора. Така. And it's first step we need to realize what is high and what is low. На първо време трябва да разберем кои са високите и кои са ниските ценности. So it's very easy to find out. Много е лесно да разберем. What occupy my mind all the time is very high on my value system. Какво заема мисленето ми през по-голямата част от времето е това, което е и моята ценностна система. The area in my life that's most organized. Животът, там, където е най-организиран живота ми, в тази част, която е най-организиран, частта, в която аз давам най-много пари, инвестирам най-много пари, е най-висока. Тази област е много хаотична. Тази, която е много хаотична, е от най-ниските. Ето къде е проблема. Високи и ниски ценности не означава добро и лошо. Да. Това е което обичам, това е което не обичам. Това е което ценя, това е което не ценя. За съжаление, когато двойката се събере, това започва да става добро и лошо.